23-ти. Една много богата и изобилна седмица. Седмица, която насичат отгоре вече е в Телеца. Какво означава Телец? Телец май. Имаме вече навлизане в сериозната част на пролетта и все повече земеделие. Все повече нашите усилия са свързани с не просто сеитба, а и с жътва. И така, много подходяща за всички онези от нас, които се занимават с култури. И какво е лидерът, който не създава култура? Бъдеш лидер. Или уморен лидер, или спящ лидер. И така, да си лидер означава да сееш и да жънеш. Кой може да бъде парагонът, образецът за добър лидер? А някой, който може от малко да постигне много. Тоест, онзи, който има успешна реколта. Колкото по-успешна е реколта ти, особено в духовен план, интелектуален, морален, етичен, социален, толкова по-добре. Естествено, означава, че си лидер. Има различни измерения на лидерството в духовен план, спрямо различния контекст, естествено, ние по различен начин можем да ценим лидерството. Това, което би ценил лидерът свещеник е различно, може би, от това, което би ценил лидерът банкер или управник, губернатор, но все пак ние можем да извличаме винаги общото. Общото днес е това. Слушайте, 23. 23 е число, с което аз съм доста свързан. И аз съм Никол, оракула на силата, водещ тази забавна рубрика за паралелно мислене и лидерско мислене. Кога ставаш богат? Когато слушаш. И така, да си богат, това е хипотезата, която ви предлагам да обмисляме днес. Да си богат означава да умееш да слушаш. Какво означава да умееш да слушаш? Например, отиваш на пазара и започваш да разглеждаш. Какво търсят хората? Какво купуват хората? Отиваш на пазара, най-обикновен пазар, и гледаш какво хората пазаруват. Сутрин кой пазарува, на обяд кой пазарува, кой спира на сергиите, кой купува плодове, кои хора купуват зеленчуци, кой се реди, например, в магазинчето да си купува, примерно, алкохол или цигари по обяд, или пък вечерта. Кой се реди пред баничарницата, кой се реди за дюнери или кой се реди за сандвичи, кой спира пред вегетарианските продукти. Има ли някой, който яде салата? Обърнете внимание, днес ще обядвате най-вероятно или ще отидете да си купите нещо. Може би дори вода. Може би дори просто ще се разходите. Дори да си имате всичко, да сте си донесли от вкъщи на работа, вие най-вероятно ще излезете за малко, ще се разходите. Обърнете внимание на пазара. Може би не го наричате пазар, но всяка будка, всяко прозорче, всяко магазинче е пазар. Погледнете за какво говорят хората, погледнете къде се тъпят, погледнете къде се събират. Ето това означава да слушаш. Кой е богат, който умее да слуша? Идете на пазара. Спомнете ли си 1001 нощ, приказките? Султанът обикаля с везира и понякога с везира и с палача. И наблюдават хората. Разхождат се из народа. Слушат разговорите, наблюдават настроенията, търсят случки, впечатляват се, гледат необичайните неща, гледат нещата, които може би имат значение, дори най-маловажните. Да си богат означава да умееш да слушаш. Какво означава това? Когато наблюдаваш какво търсят хората, можеш да решиш какво да им дадеш. Както казва един мой учител по философия, физически учител по философия, с който сме в жив контакт. Даже преди няколко дена бяхме заедно в Италия, в Франция. Той каза, хората не обичат философията и не държат на философията, но определено обичат да ядат и държат на яденето. И така, ако разбираш, например, че хората държат на яденето и без ядене не могат, и си решил да общуваш с тях, и си решил да забогатяваш, това означава, ти слушаш техните нужди. Хората искат да се хранят, хората искат да ядат. И така, курса по кулинария, курса по готвене, курса по ядене ще бъде по-популярен, отколкото курса по философия. Може би малко философия към яденето, добре, но ако само суха философия даваш и нищо за ядене, рано или късно ще останеш сам. Философите, дори и много да обичат философията, няма да искат да се занимават с тебе, а когато стане дума за ядене и ти нямаш нищо да им дадеш, те това си го могат и сами. И така, да си богат означава да слушаш. Защо? За да говориш, трябва да говориш на език, който другите разбират. Представете си да бръщолевиш на непознат език или от устата ти да се изтръгва неразбираем за другите звук.
ти си просто умокобъркан. Нали? Може да много да ти си иска да кажеш нещо, но излиза в учене, съскане, пелтечене. Хората не могат да те разберат. Струва им се страшно. Колкото и да ти се струва на теб, че се изразяваш правилно, те не те разбират. И ако не си бепче, ако не си нещо малко, което гука, и естествено не си миличко, не си беззащитно, не си много по-малко на размер, много по-безпомощно от тези, които те наблюдават, най-вероятно никой няма да ти симпатизира. Има си време и си има място, за да разговаряме без никой да ни разбира и да бъдем симпатични. Хората се боят от неразбираемото. Хората се боят от тези пристъпи на желание да споделяш без да разбират. Нали? От вавилонската колона сам, всъщност, няма как да се разбираме. Ние говорим различни езици. Хората се разделили, опитали се да се обединят и да стигнат Бога, но не успяли. Нали така? Някой им размесил езиците и сега ние говорим на различни езици. И дори когато си в един град, в една страна, в една фирма, в един офис, в една стая, обърни внимание, че всички говорите различни езици. Вижте как у нас всички говорят различни езици. Дори да се харесаме, дори да се обичаме, дори да спим под един юрган, да се къпем в обща баня, нали? Да едем на една маса, ние пак говорим различни езици. И така, езиците били размесени, буквите, думите, и ние не се разбираме. 23. Темата на комуникатора. Първо слушаш, после говориш. Но не забравяй мъдростта, която носиш. Мъдростта, която мъдрите са ти предали. Затова имаш да запомниш. Митовете, легендите, религията, всички те ти предават някаква мъдрост, която да обуслови слушането ти. Да се заслушаш, за да чуеш, да се заслушаш, да се загледаш, за да разбереш. Това е първата задача на всеки един, който иска да успее в този свят. Не случайно всички се мъчим в началото. Не случайно всички трябва да изпълним собствения си подвиг. Не случайно всички се чувстваме разбити, унижени. А част неразбрани, част от нашето съзряване е това да разберем, че първо имаме да разберем света и после той има да разбере нас. Ние си въобразяваме, че понеже някога сме се родили малки и неразбираеми, и всички са ни обичали и са ни давали всичко, от което се нуждаем, така ще продължи до края. Не. Когато вече станеш голям, когато излезеш от тези първи 7, ти ще трябва да се научиш да разбираш света. И това е смисъла на училището, това е смисъла на детската градина, това е смисъла на университетите, това е смисъла на стажовете, на чиракуването. Защото ти трябва да се заслушаш, да се загледаш и да вземеш занаята. Но първо трябва да разбереш за какво става въпрос. Трябва да се посветиш на това, да приемаш, да си втория, да слушаш обяснения, да бъдеш въвеждан в правилата на света. И естествено, научавайки се да слушаш хората, да слушаш правилата в различните общности, ти се научаваш да изразяваш себе си по разбираем, хармоничен и реден начин. Тук е голямото предизвикателство. Да не изгубиш себе си тотално. Нали? Повечето от нас губят себе си тотално. От едната страна е човека индивидуалност. От друга страна е човека без индивидуалност. Нали? Представете си, между тези два полюса ние живеем. И така, нашето общество, нашето образование иска да ни възпита, за да бъдем пригодни да се включим в един ред, социален, цивилизационен ред. От друга страна има опасност да се изгубим и да станем никой. Да станем униформени, да станем един социо-економически човек, някакъв описан от Маркс модел. Уравниловката, която е унищожителна за нашето творчество и унищожителна за нашето истинско самочувствие. Особено ако нямаме позиция на лидери, ние сме изгубени. Нали? И така, ние трябва да слушаме, но не трябва да забравяме, че част от знанието и мъдростта ни казват: бъди себе си. Да, научи се на този ред, заслушай се, разбери хората, разбери този свят, разбери науката, изкуствата, разбери граматиката, разбери думите, разбери азбуката, научи се да разбираш, научи се да говориш. Нали? Но не губи себе си. Първо разбери какво говорят другите. Научи техния език и после използвай езика, за да изразяваш себе си. Да, присъедини се. Ето това означава петицата. Петицата, която е двойка, тройка. Нали, 23-я привет днес. В понеделника научи се да се присъединяваш чрез разбиране. Научи езика. Проумей. Какво е това, което се случва? Какво търсят на пазара? Какво тези хора си говорят? Какво искат тези да постигнат? И тогава ще можеш да дадеш решението. Можеш да бъдеш съветник само ако се поставяш в позицията на втория. Само ако разбереш, че имаш да се присъединяваш. Основното ти усилие е да се включиш към космоса, който вече е там. Той е на място, той е уреден. Когато вземем отново примера за земеделието, телеца, богатството и изобилието, за това говорим днес. Ти си лидер. Когато отидеш на нивата, представи си, че лидерът, всеки лидер има нива. Лидерът има да сее, има да оре,
има държане. Естествено, има и други неща, които има да прави. Има да полива, вероятно. Има много неща, които да правиш. Но все пак, твоята задача е да разучиш нивата и да я обработваш. Но първо трябва да я разучаваш, нали? Защото обработването на нивата зависи от теб. И ако ти не познаваш нивата, ако не познаваш почвата, най-вероятно ще имаш много слаби резултати или никакви. Много по-добри резултати ще имаш, ако познаваш нивата. И така, обработката също е форма на познание. Нали? Точно както ако живеем с един човек по-дълго време, означава, че най-вероятно ще го познаем по-добре, отколкото ако само го наблюдаваме на картинка или съответно го наблюдаваме от един час, да кажем, на 10 метра разстояние. Ето това. Ние имаме да опознаваме, имаме да разбираме, имаме да научим езика на човека. И така, на групи от хора, на цели институции, асоциации, няма значение. Вие знаете какво. Вие имате да разбирате пазара. Имате да разберете коя е валутата. Да можеш да използваш нужната валута, означава да добавиш стойност, която е търсена. Да добавиш стойност, която е търсена. Ако добавиш стойност, която хората не търсят, най-вероятно ще останеш беден. И така, търсете коя е стойността, която хората търсят. Напишете в дневника си, коя е стойността на тези хора. Например, днес имате среща. Какво търсят тези хора? Точно както си задавате въпроса, какво търсят тези пред бъдничарницата? Какво търсят тези на щанда за фрешове? Какво търсят хората? Защо спират точно в фреш брейка, да кажем? Защо тези хора си купуват такива фрешове? Какви са на цвят фрешовете? Какво търсят по обяд? Същото ли е, което търсят сутринта? Ако работите в някакъв бизнес център, обърнете внимание, направете си труда, наблюдавайте хората, нарича се people watching. Една от най-важните дисциплини на лидера. Всеки ден да се занимава с наблюдаване на хора. Точно както писателите, композиторите, режисьорите, сценаристите, те се занимават с това. Философите, те се занимават с това. Политиците, успешните политици особено, да? Обществениците, те наблюдават обществото. Направете си малък експеримент. 2 или 3 дена подред. Наблюдавайте хората в кафето, в което ходите. Отидете сутринта, купете си нещо малко. Може и вода, няма да е голяма инвестиция, нали? Може кафе, няма да е голяма инвестиция. Не пиете кафе, чай, чудесно. Корабика, шоколадче за 60 стотинки или левче, ако нямате достатъчно голям бюджет за ресърча си, за изследователската си дейност. Нали? Наблюдавайте. Сутринта едно и също ли търсят в началото на работния ден, което търсят и на обяд. Или друго търсят. Същите хора ли са или са различни? Хората, които ходят сутринта, същите ли са, които ходят на обяд? Или тези, които са отишли сутринта, вече искат да са на по-разнообразно място на обяд? Това място, на което отивате, опитайте се да посетите няколко пъти едно и също място. Едни и същи хора ли го посещават? Или различни? Имат ли склонност хората да се завръщат обратно там? Завързат ли връзки с продавачите, да кажем, хората на щанда, с бариста, този, който прави кафето? Или с човека, който е за щанда? Имат ли отношения? Имат ли приятелски отношения? Говорят ли си като познати хора? Говорят ли си като близки? Какво става с управителя на заведението, където отиваш? Ето такива неща. Наблюдавайте това. Наблюдавайте вие как се чувствате и не забравяйте как мога да ползвам това в моя живот, как мога да ползвам това в моето ежедневие. Научете валутата, научете стойността, която хората търсят, научете стойността, която хората дават. Например, защо този сервитьор е по-успешен от другите? Защо изглежда, че този човек на щанда, примерно за бурито или за дюнери, е по-успешен от останалите? Защо? Защо тези хора са по-успешни от другите? Защо на този щанд за сладки хората са по-успешни от на другото място? Еднакви ли са продуктите? Хората с бомбоните същото ли предлагат, което хората с донатите? Вижте колко е интересно. Вижте също в магазина. В кой магазин хората отиват? Този, който е в тяхната сграда или магазина, който им е по-симпатичен? Този, който има повече разнообразие или този, който има повече евтини стоки? Там, където можеш да се нахраниш за по-малък бюджет. Защо ви е нужно това упражнение? Защото в света, за да бъдем успешни, трябва да разберем какво е търсеното. И да видим кое от търсеното можем ние да предлагаме. Ако пък искаме да предлагаме нещо, което привидно хората не търсят, има ли място? Ние трябва да се научим къде е мястото за нашата предлагана стока. Ние предлагаме стоката. Ние сме търговеца на собствената си стока. Това е най-важното в нашия живот. Това, което ние произвеждаме. Никой не я търси наоколо. Добре, има ли място, на което търсят това? Ако не го търсят в твоето село, в Багдад, ще го търсят ли? В Барселона, в Сарагоса, ще търсят ли това, което ти предлагаш? В Алби или в Милан, в Турин, ще търсят ли това, което ти предлагаш? Много интересно. Бавария, Пьотмес, кой знае?
Обърнете внимание, има различни, естествено, градове с техните различни нрави, но ако ние се научим да наблюдаваме на летището, в мола, на пазара, на улицата, дори на спирката на автобусите и на метрото, ние ще научим много за това. Ще се научим да се заслушваме в света и съответно, евентуално да откликваме. Да си богат означава да откликваш. Това е петицата. Да си втори. Спомнете си, застани в позицията на втория. Бъди наблюдаваш. Включвай се. Не се натрапвай. Това е двойката. Днес двойката се повтаря два пъти. Това са числата 5, 2, 2. Имаш естествено и 23-ката. Още една двойка. Двойка означава застани във втора позиция. Застани на втори ред. Застани в галерията. Застани в дъното. Застани отстрани. Слез от сцената. Не си ти главният герой. Обърни внимание как хората живеят. Кой е на сцената? Кой е наблюдателя? Кой е публиката? Кой е главният артист, изпълнител? В Италия, във Франция. Особено във Франция, разбира се. Толкова ярки персонажи имаше. И толкова ярки персонажи има артистични. Те са убедени, че не просто продават. Те са шоумени. Те си имат собствено шоу. Те не са ресторантьори. Те правят някакъв вид представление. Това е някакъв специален ритуал. Естествено, има значение какво е заведението и къде се намират, но хората са убедени, че причината да се завръщат към тях или някой да ги избере да седне на улицата при тях, това е собствената им, ако щете, автентичност, тяхната занимателност, забележителност, ако щете, шумнота. Колко си шумен, колко правиш впечатление. Защо хората търсят шумни? Защо харесват шумните, атрактивните? Помислете за това. Да си успешен не е ли функция на това да си атрактивен? Но да си атрактивен не е ли функция на това да знаеш какво търсят хората? Естествено, може да имитираш, но пък да имаш личното си изкуство. Това е шестицата на месеца. Означава да знаеш кое от това, което хората търсят, ти имаш и можеш да го предложиш. Какво? Круасани ли са това? Или някакъв вид авокадо? Или някаква странна мадагаскарска сол? Или какво точно? Няма да забравя, съвсем наскоро един артист ни привличаше с някакъв невероятен пастет от черен чесън. Защо този човек беше решил, че магията на черния чесън е нещо, с което той интригува другите. Това е нещо, което другите трябва да узнаят. Има някаква голяма тайна в пастата от черен чесън. И ги посвещаваше в магията на пастета от черен чесън. Колко интересно да имаш магия, да имаш нещо, което другите търсят. Или, ако никой не го търси, ти да ги интригуваш и да кажеш, хей, виж, аз съм толкова атрактивен, а виж, имам магия с черен чесън, искаш ли да опиташ и тя да стане твоя? Или някаква друга сол, откъде? От Малта или от Сицилия? От Везувий, от Помпей. Предлагам черна вулканична сол от Хавайите. Кой се интересува от това? Не знаеш, но може би хората ще се интересуват от черната магична сол и пастета от черен чесън, ако ти си достатъчно атрактивен. Помислете за това. Поставете се във втора позиция, разберете какво търсят хората и кое от това, което те търсят, вие можете да им предложите. Всъщност ще трябва да се заслушате и в себе си. Лидерът е някой, който слуша себе си. Някой, който познава себе си. Лидерът работи и на собствената си нива. Той разучава и разорава собствената си почва. Това е смисъла на тази седмица. 23. Понеделник. Бъди във втора позиция, научи езика на другите, научи се да слушаш, разбери валутата им, разбери коя е стоката, която хората търсят на пазара. В Америка, в Франция, в Германия, България, където искаш, в Пловдив, в Хасково, Драгоман, Димитровград, ти знаеш къде. Филиенци, ти знаеш къде. Флозенец. Учителите какво търсят? Психолозите какво търсят? Хората от бизнес парковете какво търсят? Какво търсят хората от телекомите? Акаунт менеджерите какво търсят? Какво търсят продавачите на Apple? Какво търсят продавачите на Samsung, на Android? Какво търсят хората, които предлагат нови дънки? Ако предлагат дънки за 40 лева, същото ли е, което търсят тези, които предлагат дънки за 200 или за 400 лева? Направете си експеримент. Наблюдавайте хората, наблюдавайте и себе си, как откликвате на различните провокации, на различните среда и обстоятелства. Например, шал за 20 лева, 24 лева, окей, скъпо ли ви, евтино ли ви, как реагира тялото ви? Заслушайте се, вие сте вторите си. Първите ви са тялото ви. Как реагира тялото ви? Стяга ли се, отпуска ли се? Научи се да слушаш, сталкирай се. Супер, хайде да видим кои са седмиците и съответно кои са дните. Имаме всеки ден различни числа, които ни дават идеи и развиваме аксоновите си мрежи, като разсъждаваме. Всеки вид, цифра, число и ден ни носят послани. Тоест, те са форма, която ни предлага символ. Символ, който ни предлага възможност, стимул да мислим на определено ниво. И така, многопластово паралелно мислене.
Починяваме се на лидерството. Лидерство означава аз водя. Водя в света си. Чрез ума, разбира се, планирам, действам, разговарям, за да успявам. И естествено, лидер означава имам други около себе си. Аз съм място, на което мечтата и успеха се свързват с реалността. Аз съм това място. Омфалос. Разсъждавайки върху космичния, странния порядък, ние можем да разбираме нови нива на свързаност в света. А тази свързаност ни прави успешни. Понеделник. Петица, двойка, двойка и седмица. Това е днешния ден. Вторник, утре, 6, 3 и 9. Срядата, 7, 4 и 5. Ако имате такива числа в датата, ако имате такива числа на съдбата, използвайте тези числа, защото тези числа са символ. И всяко число, под което си се родил, числото на душата ти, числото на съдбата ти, те могат да станат твоя омфалос, те могат да станат твой център на света. Не казвам, че е нужно, просто разсъждаваме какво ако това число беше център на света ми или какво ако това число беше център на деня ми. Точно както с зодиите, само че по-често имаш възможността да размишляваш. Да размениш различните зодии и да си разсъждаваш. Ако бях телец, какво? Ако бях лъв, какво? Ако бях рак, какво? Ако бях близнаци, какво? Ако използвах пътя на близнаците, това едно и също ли е, ако използвам пътя на лъва? Ако използвам пътя на телеца, същото ли е? Ако използвам пътя на овена, същото ли е? Как би действал, ако бях овен? Как, ако бях риби? Различен ли съм аз рибите и аз овена? Виждате ли колко интересно? Едната идея е аз съм само риби, или аз съм само овен, или аз съм само лъв, или аз съм само рак. Другата идея е аз съм всички тези зодии. Тези зодии са живи в мен. Зодиакът целият е жив. Не случайно ние всички имаме приятели и роднини, които малко или много представляват всичките зодии. И така представляват различните числа. А различните числа са център, около който можем да ориентираме деня си. И можем естествено да ориентираме живота си. Човекът има нужда от ред, хармония и порядък. Микрокосмоса ни се нуждае от някакъв вид мост и свързване с макрокосмоса. Макрокосмоса, ако е интегриран в живота ни, тогава ние сме вдъхновени, чувстваме се много по-свързани. През мезокосмоса на осъзнаването, общуването в нашата непосредствена общност, лидерска общност, на която ние сме активни центрове, ние можем да помирим микрокосмоса, да примирим микрокосмоса, аза и съдбата си с макрокосмоса, необхватния свят, Вселената, които иначе са непосилни, смазващи, ужасно големи и разбира се, завършва всичко с разруха и смърт. Така че ние можем да хармонизираме живота си и да стигнем до някакъв нов безкрай, творчески безкрай. Ето това прави лидера, философ, мислител. Това, което сме ние, естествено в процес. Някои по-отдавна сме почнали, други съвсем наскоро. Ако сте издържали тези 23 минути, очевидно вие също сте лидери. Извънземни лидери за обкръжението ви все повече. Но лидерът обикновено е някой, който не е от тук. Колкото повече ставаш лидер, толкова повече не си от тук. Но и си от тук. Тоест, можеш да се отдалечаваш, но можеш и да се доближаваш, точно както небето и земята. И така, четвъртъка. 8, 5, 3. Петък, 9, 6 и 6. Петъка ще бъде време за нови пътешествия, така че аз отново ще тръгна по света и ще мога да ви предавам от различни части на Европа. Това, което трупам като идеи, като впечатления, и се надявам да ви провокирам да издигате общностите, които представлявате и за които милеете. Помислете си как милея, за кого милея, как мога да им помогна. Независимо дали съм в Търговище или в Плевен или в Благоевград или в Кюстендил. Как мога да помагам, ако съм в Трън, ако съм в Видин, в Лом, в Силистра? Как мога да помагам, ако съм в Стара Загора, Бургас? Какво мога да направя за хората наоколо? Кои са тези хора? От какво се нуждаят? Как тези идеи могат да допринесат към тях? Да подобря социалната интелигентност, аксоновата мрежа на средата, към която принадлежа. Това е основната задача на всеки лидер. Всеки ден. Петъка. Казахме 9, 6, 6. Съботата. Може би някъде между Словения и Австрия. Единица, седмица и осмица. И неделята двойка, осмица, единица и четворка. 1, 7, 8 беше съботата, а неделята двойка, осмица, единица и четворка. Така, всяка седмица ни дава предизвикателства. Всички тези предизвикателства са стимули, на които можем да реагираме. Ако осмислиме предварително деня си, в началото на деня, до средата на деня, ние имаме възможността да проектираме няколко вида реакция. И така, да бъдем проактивни спрямо дните, означава ние да поведем, а не деня да ни води. Когато можеш да водиш деня си, тогава по различен начин можеш да бъдеш воден от деня.
когато можеш да водиш групата, можеш да се оставиш и групата да те води. Но това е много различно от просто да се оставиш на инерцията и да бъдеш манипулиран или просто влачен. Хайде, 23 април, опознавайте нивата, опознавайте почвата, естествено обработвайте я. Реколтата ще се отблагодари. Природата, божественото, небето, климата, циклите, слънцето, вятъра, всички ще ви помагат. Ще станете неизмерно богати. Това е пътя на богатството. Естествено, чрез мисленето, чрез философията, на изобилието, на признанието, на респекта, най-вече на общуването. Да се научим на азбуките си, да се научим на думите си, да се научим да говорим езика си. Това е посланието. 23 април 2018 година. Оракъл на силата, и аз съм Ников. Хайде, горете смело, щастливо и бъдете атрактивни. Носите удовлетворените нужди на околните. Само трябва да си припомните език. Тази рубрика е за това. До скоро и предавайте нататък!